Здравейте, днес ще ви покажа радио Вселена B211, напълно реставрирана, сменени конdenзатори, абсолютно всичко. Така, започваме с FM. В момента сме на FM, има добавен на SD карта, Bluetooth такива на флашки, нали? И едно копче съм направил, задържащо, ето натискам го навътре, изключва подсветката, нали, всичко стандартно, натискам и пак си го включвам. Това си за изключването, автоматичната настройка след малко ще ви покажа. В момента вънка вали як дъжд, както чувате. Така започваме. Усилваме, сега в момента сме на FM. В дъждовно време, ето с антената й. Сега сменяме станции. Следващата станция. И по-възразвеч от 85-та година съм в състава. Някак си случи се естествено, защото преди това правихме в детския радио. Ето я и отзад. И естествено беше. Качите ще в смесения хор, ние след тях и така. Ето. Има много добра чувствителност. Това е най-доброто радио за мен, което съм правил някога с толкова добра чувствителност на всички вълни. Така, нещо да... Не, няма нищо. Добре, сега сменяме. Така, SL3 в момента. Гледаме скалата SL3 и започваме от начало. Така, започваме. Първа станция. Втора станция. Сега ще покажа автоматичната настройка. Разстройваме малко станцията. Примерно така. И натискаме. Оп. И радиото самичко си търси честотата, която е най-добре. Ето. Сега с малко ще я намери. Ето. Намери я. И вече мога да го изключим. Ето. Така продължаваме да търсим. Още една станция. Която да беше SL4. Една станция, руска. Warna itu adalah penentuan. Dan tersenyum ketika menerima catatan. Твои мнения. Говорят, что рис, который растет на юге. Така. Да, чтобы облегчить. SL5. Нищо. Както винаги. Така. Това е зве. Тук нищо няма да падне. Поне една на станция трябва да направя. Не. Няма. Това е. Благодаря, че гледахте. Чао.